Добро с първите за деня новини по света и у нас. Тир се преобърна на въздух булевард в Бургас след гонка с полицията. Инцидентът е станал малко след полунощ на кръговото на булевард Стефан Стамболов. Шофьорът, 18-годишен младеж от град Средец, е арестуван. Камионът е откраднат от паркинга на завод за дървопреработка. По първоначална информация няма пострадали. Материалните щети обаче са огромни. Над 10 полицейски автомобили са пристигнали на мястото, като част от тях са отбивали движението. Часове след катастрофата на пътното платно остана разпилян дървен материал от карусерията на тежкотоварния автомобил. Както седя, просто чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам фърчат полицейски коли, сирени, какво става? Бяхме малко преди кръговото и само гледам, нали, какво ставате, полицаите караха зад него там. И той направо се обърна пред нас тук на кръговото и отцепиха там движението. Не ми даваха да минем и да. Паркинга е охраня. Чудо, не знам. 3328 нови случаи на заразени отчита единния информационен портал днес при направени близо 8600 PCR теста. Това означава, че почти 39% от тях са били положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последните 24 часа са 3050. В болница остават близо 7000 пациенти, над 540 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 127. Канада стана третата държава, дала зелена светлина за ваксината на Pfizer и BioNTech. Одобрение на препарата вече има и в Великобритания. Ваксинациите започнаха и в Бахрейн. На този фон, проучване в Съединените американски щати показва, че само половината от американските граждани имат желание да се ваксинират. Допитването е по поръчка на Associated Press. Целта на Вашингтон е до месец април да бъде имунизирано около 70% от населението. Това е една от малкото теми, по които действащият и избраният за президент Тръмп и Байден са единодушни. Лидерите на страните от Европейския съюз се събират днес и утре в Брюксел на среща на върха, на която ще обсъждат ключови теми, като справянето с пандемията от COVID-19, бюджета на Европейския съюз, отношенията с Америка и Турция и климатичните промени. Българският премиер Бойко Борисов също ще участва в срещата. Евролидерите ще обсъждат и предварителното споразумение между германското председателство с Унгария и Полша за дългосрочния бюджет и фонда за възстановяване. Двете държави са готови да вдигнат ветото, което бяха наложили, но се очаква в замяна да получат отстъпки по отношение на механизма за върховенството на закона. Механизмът няма да започне да действа веднага, а поне след 2 години, след като Съдът на Европейския съюз се произнесе за него. Освен това, той ще може да се задейства само при злоупотреби с евросредства. Очаква се председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен да информира лидерите на вечерята си с нощи с Борис Джонсън и за преговорите за търговското споразумение с Великобритания. Двамата се споразумяха до неделя да постигнат някакво решение за бъдещето на преговорите за търговските отношения. Според източници от Downing Street 10, Джонсън и фон дер Лайен са разговаряли в продължение на 3 часа, но са установили, че Лондон и Брюксел продължават да имат сериозни разногласия. В следващите дни разговорите по Брекзит ще се водят от преговорните екипи. Продължава посещението на специалния пратеник на Република Северна Македония у нас, Владо Бучковски. В програмата му днес предстоят срещи с премиера Бойко Борисов, президента Румен Радев и с лидера на БСП Корнелия Нинова. Вчера Бучковски беше прият от външния министър Екатерина Захариева. Първият ни дипломат подчерта, че България не е налагала вето на преговорите за еврочленството на Република Северна Македония, а е изразила неодобрение на преговорната рамка заради неизпълнение на договора за приятелство и добросъседство. София продължава да подкрепя европейската интеграция на Скопие и да търси трайно решение на отворените въпроси между двете страни. От своя страна, Бучковски декларира решимостта на югозападната ни съседка да изпълнява договор от 2017 година. Според него двете страни трябва да се гордеят с постигнатото от съвместната работа, вместо да спорят за миналото.
Полезна информация за пътуващите днес. Движението по автомагистрала Тракия от 346 до 349 км в посока София се извършва с ограничение на скоростта до 90 км в час заради ремонт в аварийната лента. Карайте внимателно и по автомагистрала Струма. Движението в участъка от 22 до 24 км в посока Кулата се осъществява със скорост до 70 км поради компрометирана част от пътя. И за финал коледно настроение в норвежкия град Берген беше открит най-големия град от джинджифилови сладки. Малки и големи къщи, местни забележителности, коли, лодки, емблематични сгради и всичко това направено от типичното за сезона тесто с дъх на джинджифил и подправки. А бялата глазура успешно имитира пухкав сняг. В строежа и изпичането на града се включват децата от Берген и всички, за които коледният дух е важен. Традицията датира от 1991 година и с всяка изминала година джинджифиловият град е все по-голям и по-пищен. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.